Здравейте, дами и господа! Ще питате пак защо се забавих с говора. Чаках видеото да тръгне и да чуете как къкрих тук моята доматена супичка, която ще правя с чушки. Точно така. Вегана рецепта за доматена супичка. Ще кажете, че не прилича много на супа, а по-скоро на яхния и ще чакате да видите крайната рецепта и тогава ще разберете. Но за момента, около 10 на минути, така бърках от време на време чушките с лука, да не загарят много, но и да се задушат. Може би малко ще намаля котлончето. Виждате, леко и течничко. Доматите си пускат своя сок, знаете, но не се притеснявайте, той ще изври, все пак е супа. И какво да ви кажа? Имаме тук малко нарязан маlinос на края за супичката. Но след малко ще се включим пак и ще видите как се развива тази рецепта.